Тръгваме към летището, защото заминаваме за Кападокия с сестра ми и ще ви взема с мен. Чакам си полета с сестра ми и след около час и половина, два, ще бъдем не глупости. След, да видя колко е, значи 11 часа има полета, има още 50 минути. Така че ще си поседим, ще си поговориме. И час и 40 минути е полета до Анталия. Пътуваме с Premium Travel, между другото. Тъкмо сега ще ви кажа как са им услугите. Следете ме. И забравих да кажа, че по принцип сестра ми имаше юбилей. И аз си подарих тази екскурзия. И за да не е сама, ще отидем двечките заедно. Ще си изкараме страхотно. И вече сме на летището в Анталия. Пристигнахме. Отиваме да си вземем багажа и да се настаним в хотела, който ще ви покажа, като се настаним. Аз вече съм и гладна, майчето и тя. Така че търсим и нещо за хапване, но първо да се настаним. На летището в София минералната вода е 2 евро. Сега да ви покажа на летището в Анталия. Тук е 3 евро. Те хора откачих. Сериозно съм. Качихме се в автобуса и след малко потегляме към хотела. Пътуваме към хотела. Около 1 час е пътя от летището до хотела. И ни дадоха инструкции всеки да си сложи картата, личната с този, който иска да бъде в стаята. И казах на сестра ми да сложи до моите, да не е да господина отсреща. Пристигнахме в хотела и сега отиваме да си видим стаичката. Тук има къде да си хапнеме. Има спа център в хотела. И сега ще видим каква ще ни е стаичката. Влизаме в стаята. Ето майчето, тя е на терасата. Имаме си спалничка, едно легълце, телевизорче. Абе, чистичко е. Ето ме и мене, има климатик. Тук си имаме някаква кафемашинка. Тук даже си имаме такива чехлички. Я да видиме банята. Чистичко е. Ето я банята. Така. И сега, понеже сме супер много гладни, ще ходиме да хапваме. Сега да кажа, че хотел е 4 звезди. Тук има някакво пазарче и открихме някаква фабрика за някакви аутлети, чанти, обувки и естествено отиваме с майчето да ги видиме. Малко от Сиде. Ние сме в Сиде. Ето така. И сега отиваме на пазарчето, ще покажа какво ще хапваме и ако си купиме нещо, също ще те покажа. И обикаляхме. Искахме да ядеме някаква улична храна, като дюнер, като гюзлеменце, нещо такова, но в крайна сметка не намерихме и се върнахме обратно в хотела и споръчахме чай и хамбургери. Часа е вече 3:30, ние от 7 часа имаме вечеря, ама ще си хапнеме. Гладни сме. Хапнахме си с майчето и сега слизаме към спа центъра да го видиме и да си направим там малко сауна, парна баня, турска баня, защото имаме време. Вечерята е в 7, сега е около 4:15, така че имаме спокойно време да отидем и до спато. Слезахме с майчето в спато. Ето така. Значи тук отвъд едно басейнче. Тук има масажно студио. Тук е сауна. Има парна баня и тук е хамам. Айде да пробваме хамам. Влизаме в хамамчето. Ето как изглежда. И сега ще се къпеме тук с майчето. Не съм си донесла стойката и трябва да сме така. Много хубавичко хамамчето. Много е хубавичко. Аз го харесвам. Прибрахме се в стаята малко да си починаме и след малко ще се оправяме за вечеря. Хотелът е много хубавичък, спато беше много приятно.
какво да кажа друго. Хамбургерите бяха гадни, които ги ядахме и сега чакаме вечерята, защото сме пак гладни и искаме да ходим да ядеме. До после. Оправихме се, отиваме на вечеря с майчето. Аз сложих едни дънки маратонки и едно пуловерче, че е малко хладничко, между другото. И съм толкова гладна, че направо ще изям всичко. Толкова ми е гладно. Искам да ходя и да ям вече. Ако искат, ще снимам всъщност. Какво ще хапваме. Сега показвам какво имаме. Тук всички сосчета. Тук са салатките. И тук са сладките изкушения. И там има още цяло с сладички. Толкова е хубавичко. И тук продължават сладките изкушения. Ябълчици, желевни. Уникално, просто не знам какво ще ям, просто не знам. Взех си ето такава салатка, чубан салатка и това не го разбрах какво е зеленичкото, маслинки и една ени ръка с една содичка. На здраве от мен, сядам да си капвам. За вечеря си взех едно шишче и малко булгурче. Ще видим какво е. Ако не ми стигне, ще си взема още нещо, мисля, че ще ми е достатъчно. Има толкова много неща на вечерята, че чак не знам какво да си избера. И аз понеже имам проблем с колата и да не ги внимавам много какво ям. И това си взех и ви показах салатка и едно шишче. Мисля, че ще ми е достатъчно. За сигурно ще си взема и някакво десерче, защото аз много обичам сладко, въпреки че се старая да не ям, но си харесвам сладко. Добро утро, събудихме се и сега се приготвяме. Днес пътуваме за Кападокия. Сега ще ходим да закусиме, да си платиме сметката от вчера, след като не сме си платили. И в 8:30 тръгваме за Кападокия. Ще взема с мен. Ходихме с майчето да си платиме сметката, защото вчера си взимахме някакви неща и ни даваха бележки и трябваше да си платиме сметката. Сега отиваме да закусиме. 7:30 е. И в 8:30... Ти знаеш, че ние трябваше май оттам да минеме. Да. И в 8:30 ни е автобуса и тръгваме за Кападокия. Днеска ще минеме през Коня. И така. Това е общо взето. Сега отиваме да хапваме закуска. Така, закусихме с майчето. Бях направила, снимала, обаче не съм го запаметила. И то следователно ми се е изтрило. И сега си свалихме багажа. Тръгваме за Коня. С майчето си говорихме и се чудихме как хората идват тук на море. Значи това е на около 20 минути пеша от морето. Да не казвам повече. Не се вижда морето. И идват в този хотел тук на море в Турция. Ние сме в момента в Сидре, което е супер далече и се чудиме. Странна работа. Пишете в коментарите, вие ходите ли на такива морета, където да са до 20-30 минути пеша от хотела ви. Тръгваме и ще се видим вече в автобусчето. Нали казвам, последните 50 години се използва. Последните минути. Това е дума, която ако се разчелини, означава съвсем друго. Гюн е ден. Айдън – светъл. Това означава светъл ден. Светъл ден на всички. Благодарим. Летна цигари. Докато не ви кажа по пътищата къде, да пиете кафе, пиете чай или турско кафе. Защото тук и да търсите няма да има хубаво еспресо. След втора
спряхме тук на някаква почивка в някакво, не знам, такова крайпътно. Ето ги автобусчетата. Ние спряхме ето тук. Така. И сега. Орта. Някакво крайпътно, интересно. Нещото, което е много конкретно такова за тази област е, че навсякъде има такива мраморни скали. Между другото, Турция е третата държава в света по добив на мрамор. Първата е Щатите, втората е Китай и третата е Турция. Има страшно много мраморни такива скали. Красивичко е. Ето така има козметика на това място, което сме спряли, захапване, разни неща, най-различни работи. Лукумчета. Цените, като гледам, навсякъде са едни и същи, но мога горе-долу да кажа. Тук са... Пише ли ги някъде цените? Аз като гледам, май не ги виждам. Ето така. Аз после като се прибирам ще си купя такова. Леле божде, чаши колко са красиви. Много са хубави. 2160 лири едната. За какво сте чаши за кафе? Много са хубави, красиви. Тук вече почват и килими, даже по път за Кападокия. Ето. И те са много интересни чашки. За чай. За турско кафе. Може да купя някакъв такъв комплект интересен за кафе. Ще видя сега и в Кападокия какво има и ще преценя какво да взема. И тук масло от нар, от маслини, всякакви неща. Това е разни масла, пак такива от нар, от авокадо. Най-интересни неща има. Има и дрехи на там. Да ви покажа. Ето така. Не, такива местенца се спира. Горе-долу казаха, че на час и половина ще спираме. Така че, да. Мисля, че е доста интересно. Така, както ви казах, пътуваме с премиум Travel. Значи, тук организацията е много добра. Тръгнахме в 8:30. В 10 часа вече имахме първата почивка от 15 минути за кафе, за който иска да отиде до туалетна. И продължаваме сега към Коня. Но горе-долу така ви информирам, за да знаете как протича деня за всички, които искат да пътуват с тази туристическа агенция за Кападокия. Другото нещо, което исках да кажа, че сега, където спряхме тук, взехме си едно турско кафе с майчето, което е 150 лири, което е около 3 лева, 3 лева и 10-12 стотинки. Ще ви информирам и за другите цени. Забравих да кажа, че вчера, където ядохме сандвичите, беше 8 евро, защото там платихме в евро. С нощи аз пих една малка Емиракъл от тяхната ракия, типично турска, която е като узо, нещо такова, с анасонов вкус. И беше 6 евро, там също платихме с евро. И 2 евро беше водата, което значи, че по хотелите, между другото и алкохола и водата да е доста скъпичко. Не знам как е сега по пазарите, ще видим, като отидем в Коня, в Кападокия, ще ви информирам и за цените, за да сте подготвени. Отделно от автобуса ни предложиха да ни дават безплатна вода, бутилирана, колкото си искаме, даже може да си вземем и за стаята. За 7-те дена е 7 евро цената, което смятаме, че е идеално, защото иначе къде да търсим постоянно. Така, примерно вчера си пихме в
може и Ние без се маски. чудиме да се качваме ли на балон. Супер много ни е страх от двете. Ето така И ще в същото изглежда цяла време пък седмица. си мислиме, че И няма във да го вторник, изживеем живи и дълго. здрави, Още мислиме да се качим и да не се сме за качиме. летището. Не знам. Какво ще правим, не знам. Утре балоните. Така, и да кажа, в крайна сметка отказахме се от полет с балон. Първо, че ни е страх. Второ, цената е 200 евро на човек, което е безумно много. Но пък ще търсиме агенция, с която да си направим фотосесия с балоните. Не знам, чудя се дали няма да съжалявам после, че не съм се качила, но отказваме се с майчето. Ако съжалявам, че съм се качила, ще имам повод пак да дойда до Кападокия и пак ще дойда. Съгласна ли си? Да, ако ми платиш пак екскурзията, Добре, окей. Съгласни сме. договорихме се. Да, избрахме си да ходиме на някаква екскурзия, долината на любовта, Орта, Хисар, Скален гроб. Ще ходим на тази екскурзия. Тя е еднодневна. Скален град, аз пък гроб Скален град. Тя е еднодневна, така че избрахме си да ходим на тази екскурзия. И това е. Продължаваме. Пристигнахме в Коня. Сега слизаме да разглеждаме. Само, че мисля, че влога ще ми стане супер дълъг. И не знам, мисля да направя втори влог, който да е Коня и Кападокия, защото иначе, да, втора част ще има със сигурност влог. Така. Довиждане от мен, абонирайте се за канала ми.